Днес ще ви представим една от най-успешните български фирми, която е еталон за инженерни решения във всичките 7 морета. Разкажете ни за вашата фирма. Ние сме Habeship Design, инженерна фирма от световен калибър с над 80 инженера. Офисът ни се намира в град Варна и работим с най-големите корабостроителници и корабособственици в Европа. Основната ни цел е да създадем доверие на клиента в нас и да предоставим услуги с най-високо качество. Проектите им включват инженерен дизайн по луксозни яхти, танкери, товарни и изследователски съдове и дори най-големите пасажирни кораби в света. Защо избрахте Smart Water Spot? Преди използвахме галони за вода. Да осигуриш вода за 80 души е изключително трудоемко и от гледна точка на организация и планиране. Освен това, галоните за вода представляват голям месечен разход. Благодарение на филтерните диспенсери спестяваме много време, което е необходимо за организация и планировка. Освен това, колегите от Чиста вода България предоставят поддръжка, която е изключително навременна и с много високо ниво. Как Smart Water Spot ви помага в ежедневието? За нас е изключително важно екипа ни да се чувства добре както физически, така и психически и затова избираме Smart Water Spot. Така получаваме пречистена, алкализирана и минерализирана вода. А и гледай как тече, все едно комбинираш прецизно инженерство с първите сезони на Игра на тронове и ги опаждаш до перфектна за консумация температура.